В фоайето на Дебърското читалище подредиха фотографска изложба, разказваща за 110 годишната история на културното средище, направена по проект на вездесъщия секретар Недялка Атанасова. В 6 раздела тя разказва за основателите, началото, за театралните колективи, за празниците и народните традиции, за певческите състави. Много е трудно да кажа кой е любимия ми раздел. Проектът, по който е изработена изложбата, е мой и всички снимки са сякаш мои деца. Примислила съм коя снимка да сложа и защо. С тържествен концерт самодейците преминаха през историята на читалището. От основателя даскал Димитър Христозов Димитров до днешния ден, в който прозвуча специално написания химн на Дебър. Текстът е на Нели Атанасова, музиката на Никола Джоков, а изпълнението на Ангел Ангелов. На Тракия в сърцето Дебър расти стига, Дебър си с просвета. Аз имам много текстове за 1 май. Въпросът е дали някой ще напише музика и ще се наеме да я изпее. Процесът за нас не е лесен, защото за пръв път преминаваме през него. Дейците от Дебърското читалище Пробуда са безкористни войни на духа. Те имат ярко присъствие в живота на съкварталците и съгражданите си. Те са уникални, сърцати, самобитни и обикновени хора, които търсят и популяризират традициите и новото. Те искат да предадат силата на миналото и да изградят здрави духовно хора, готови да живеят в бъдещето.